Здравейте, казвам се Людмила Ленкова и работя в Хеликон. География на блаженството е моята нова препоръка. Геополитика, удоволствие към дългът и всъщност не чак толкова сложно угаждане на малките хубави неща, които ни радват в различни точки на света. География на блаженството е територия на вашия вкус. География на блаженството е точно като тези ябълки, които се намират на корицата. Ерик Лайнер е написал едно чаровно, сладкодумно четиво, което е прекрасно за подарък със своя полиграфически вид и емоционално съдържание. География на блаженството за политици, за ценители, за обикновени и ревностни читатели. География на блаженството – универсалната книга. Хеликон. Всеки ден новите книги.